Искате ли вашите видеа да изглеждат по-добре, да бъдат по-синематик и да се възползвате напълно от дълбочината на кадъра? Хей хора, ето как изглежда кадъра без ND Filter, въпреки че сме в стаята на 24 кадъра с Shutter Speed 50. Показвам ви какво случва, когато добавим ND Filter. В момента е доста тъмничко, въртвам леко и вече съм много по-добре. Гледайте това видео за ND Filter-ите, за да разберете как да стане това. Здравейте хора, аз съм Дани и в този канал си говорим за фото и видео заснемане и за това как да вдигнете вашия Content Creation Skill на ново ниво. Днес темата ни е ND Filter. Какво са те, за какво се използват, как се използват и с какво ще подобрят качеството на вашите видеа. Днес ще си говорим за видеа, не за снимки. Ще направя едно отделно видео, в което ще ви разкажа защо трябва да използвате ND Filter и за справянето на снимки и в кои по-специфични случаи. Ще ви представя и един много як филтър, с който се здобих наскоро. Ето този. След малко го отваряме. Той е на KNF Concept, които правят всъщност много добри филтри на супер добра цена. Много съм хепи от него. Ползвам го вече, може би, почти месец и наистина супер много си заслужава. Така че ако вие си търсите филтър, със сигурност помислете за този. Ще има линк долу в описанието. Продължаваме с отварянето на този филтър и с това да ви разкажа за какво и как се използва. Ето това е кутийката, която получавате, когато си поръчате такъв филтър на KNF Concept. Черна, матова, много яка, малко информация отзад, брандинг и информация какъв е филтъра. Този специално е 58 ND2 до ND32 и вътре имаме много яка кутийка пластмасова, която може да си я разнасяте и ще предпазва филтъра, който, както виждате, вътре не се лашка, за да се удря и да се наранява. Отваряме го и вътре е самия филтър. С леко въртене, цък, цък, супер лесно се върти. Имаме от ND2 до ND32, като ето тук е индикирано дали е на максималното или е на минималното в случая. Има малко информация за него. Серията, която е Nano X, марката Slim Fader и да, като цяло супер добрия филтър. Много е удобен на пипане, харесва ми материала на частта, която всъщност по време на снимане ще трябва да се върти и е супер лесно да се хване и да се завърти, което е много приятно. Слагам го на обектива и продължаваме с другите приказки за ND филтъра и как да го използвате във вашите видеа. Така хора, това е филтъра и защо всъщност ви трябва той? Първо, какво е ND филтър? Най-просто казано, филтъра играе ролята на слънчеви очила за вашия обектив. А защо имате нужда от слънчеви очила? Защото когато искате да направите вашето видео да изглежда максимално синематик, то трябва да бъде снимано в такъв фреймрейт, че да изглежда nature. В смисъл, когато гледаме с очите си, всичко около нас има motion blur. За да се запази този motion blur на видео, тогава трябва това видео да бъде заснето на 24 кадъра в секунда, за да може да го има този motion blur. И по този начин е най-близко до човешкото око. В едно мое предишно видео, в което съм ви разказвал за видео за снимането, което може да видите ето тук, съм разказвал защо ви трябва ND филтър и какви са детайлите, но всъщност днес ще обърна внимание специално на този и защо ви трябва хубав и качествен ND филтър. Да обясня първо за какво се използва. Когато искаме да снимаме нещо на тези 24 кадъра, трябва Shutter Speed на апарата да бъде на 50, тъй като това е най-близкото отвоено на 24. Тоест, ако снимам на 30, Shutter Speed ще ми бъде на 60, ако снимам на 60 кадъра, ще ми бъде на 120. Shutter Speed е отвоен на фреймрейтс, с които снимаме. Защо ползваме различни фреймрейтс? При положение, че 24 е максимално синематик. Това е защото когато експортваме крайния резултат, крайното видео, то се експортва в 24 кадра в секунда, но може да сме заснели нещо на 100, 120, на 60. Тогава го смъкваме на 24 и получаваме този супер готин slow motion. Когато следваме това правило, най-важното е, че всъщност смъквайки го от, да речем, 120 на 24, запазваме все пак този motion blur, за който ви разказвам и за който ни помага това. Когато снимаме навън на силна светлина и искаме да запазим тази дълбочина на фокуса, тогава не можем да промениме блендата на апарата, за който снимаме, тъй като искаме да запазим за естествения motion blur за cinematic кадри, не можем да променим и shutter speed. Съответно, единственото, което остава е да си играем с ISO-то. Но то реално ни помага, ако е тъмно, така че в супер слънчев ден няма какво друго да направим, освен да използваме филтъра. Когато филтъра е на апарата, на всичкото отгоре е и супер удобно, защото единственото, което правим е леко да завъртим и можем да донастроим колко светлина да влиза в обектива. И всъщност точно там идва ролята на това да използвате хубави ND филтри, такива, които не спират светлината. И със сигурност ви препоръчвам ето този.
Пробвал съм го на почти всичките видеа, в които имам някаква сцена навън. Всичко е с това. Така, сега ще ви покажа как се слага на обектива. Не е изобщо сложно. Ето. Ето тук всъщност има от вътрешната страна една резба, която е предвидена точно за тези филтри на всички обективи, като е важно, че трябва да използвате филтър, който е със същия размер на вашия обектив. В случая 58. Ако случайно имате филтър, който е по-голям и използвате няколко размера обективи, тогава може да използвате степ-ап рингове, които всъщност са с две големини, по-голямата на филтъра, по-малката на по-малкия обектив. В моя случай този е точно за този обектив, както казах 58 мм. Слагате отпред и това нещо се навива ето по този начин. Не се личи кой знае колко. Мога да сложа капачката на обектива и от тук нататък вече само въртя ето тази част. В следващото видео ще ви покажа всъщност как да използвате ND филтъра и за правене на снимки. Като двете неща, за които може да ги използвате, първото е Long Exposure през деня, което всъщност ще ви помогне да направите ето такава снимка на вода, река, водопад. Дори облаците могат да бъдат много готино размазани. Второто нещо, за което може да се използва, е ако правите таймлапс, на който искате всичко да не изглежда чак толкова шаващо, а искате да изглежда доста по-плавно. Тогава всяка една от снимките в таймлапса ще бъде Long Exposure и по този начин, когато се бленднат заедно всичките тези Long Exposure снимки, ще изглеждат доста магическо. В следващото видео ще си говорим повече за фотографията и ND филтрите и точно тези два случая. Сега искам да оставя акцента на видеото. ND филтъра за мен е много по-важен за видео, отколкото за снимки. Тръгнах да правя ревю на този филтър, обаче не можах да го довърша, защото се разболях и всъщност сега ще ви пусна малко кадри от пътуването ни с Йоана до Банско, където всъщност съм заснел малко по темата. Затова някои от нещата могат и да се повторят, но вижте и в реална среда какво се случва с този филтър и защо е толкова важен, че да направя отделно видео за него. Ако вие, както казах, решите да си пазарувате такъв филтър, препоръчвам горещо марката, точно този филтър. Има линк в дескрипшена. Оставям ви да изгледате и частта от Банско. Мисля, че ще ви бъде интересно. Днес пътуваме за Банско, защото там има една много яка българска конференция за travel блогъри, където ще има хора от България, хора от целия свят и ще правя рекап видео на цялото нещо. Отделно ще се запознаем с някои доста готини хора. Трябва да оправя косата и да продължа. Всъщност, чакайте малко. Ето така вече е доста по-добре. Мисля, че окей. Всъщност ще трябва да оправя и брадата. Само секунда. Да, окей, ето така е доста по-добре. Вече можем да продължим с отпътуването за Банско. Исках също да ви кажа, че в това видео ще ви покажа как да използвате и ето това нещо. Това е ND филтър, който след малко ще отиде на тази камера, за да не се получава ето това тук изгорялото нещо. Това е на KNF Concept, които бяха така добри да ми изпратят този филтър, който е ND2 до ND32. Хора, тук що пристигнахме в Банско. Не можах да направя малко бюро от пътуването, защото леко закъсняхме, но успяхме да стигнем точно на време за започването на Instawalk. Всъщност, така не ви разказах, но това събитие, на което сме в момента, това е едно събитие, което обединява много travel блогъри на едно място. Ето всичките тези хора зад мен. Тук са travel блогъри, които пишат за своите пътувания, обикалят света, обикалят България. Днес има различни хора, има и чужденци, има българи, така че като цяло ще бъде много яко. Ще правя рекап видео на цялото нещо. Тук ще закачих камерата на GlideCam. ND филтъра е тук, за който ви споменах. Ето за какво. Даже ето така малко да ви светна. Така вече трябва да ме виждате доста добре. Тук ще приключихме с третото място от програмата, което беше едно много яко заведение, в което тествахме вино. Сега отиваме към следващата дестинация. Мисля, че се пада четвърто място от Instawalk. Хей хора, вече сме на другия ден тук в Банско. Времето е страхотно. Зад мен е планината, всъщност, която в момента не може да видите. Само една секунда. Слагам филтърчето и цък. Е така вече е по-добре, нали? Оп. Да, ето сега вече може да видите и планината зад мен. Супер яко е да се будиш с такава гледка. Просто много съм хеп. Сутрин е много яко, защото Банско е така разположено, че слънцето изгрява от сам и планината сутрин е осветена. В момента, в който стане обяд, тя вече е прекалено харшната. Смисъл изобщо вижда се, че е там, обаче е буквално едно силуетче.
Затова е един тип, ако ще снимате тук по някакъв начин, посока планината, винаги на изгрев. Не разчитайте на залеза. Залеза е за в другата посока. Лошото е, че в другата посока е предимно равно и дори с дрона не е кой знае колко яко. Така че сутрешни снимки. Отиваме да пием кафе. Дано ви е харесало. Останете себе си, продължавайте да създавате и до нови срещи в следващото видео.